Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Точно така, ето че завръщаме тази поредица. А не забравяйте, че ако искате още от нея, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в ZoneBG. И имам още една добра новина за вас. Искахте нещо ново, получавате го. Както написах в комьюнити таба ми, започваме нов проект Аз, брат ми и Злати. Проектът няма да бъде свързан с игри, а точно обратното, малко в реалността. Какво точно ще представлява този проект? За момента ще остане в тайна, а вие само може да очаквате първи епизод. Възможно най-скоро. И разбира се, ако сте любители на автомобилите и желаете да следите какво се случва зад кадър, може да последвате Instagram страницата на този проект, която е ProjectE30-BG. Намирисва ми на нещо друго. Скоро ще имаме мърч. От доста време не съм имал нито тениски, нито свичери, нито каквото и да било. Така че може да се подготвите и за това. А сега мисля, че е време да се насочим и към мода, който ще разгледаме днес. А той се казва Wyrm Rust. Наистина доста срано име и трудно за произношение. И нещата, които включва този мод, са нови брони, оръжия и дракони. Модът е направен от създателите на Dracon Mods Minecraft, които са направили доста подобни модове, само че са изоставили своите стари проекти и са започнали този, който е напълно нов. И последният му апдейт е едва преди 4 дни. А тук виждам и първото приятелче, което ще разгледаме днес. А той се казва Overworld Drake. Това приятелче е агресивно, така че трябва да бъдем изключително внимателни с него. А това, че има още едно братче от своето семейство, го прави още по-опасен. Нека си включим на Survival. И да ви разкажа още малко за Overworld Drake. Както конете, той може да бъде опитомен с седло. Трудното при него обаче е, че както казах, той е агресивен и когато го доближите, започва да ръмжи, което ви забавя. Опа, ето че го направи и получихме Slowness. Вече ни атакува, можем да сложим седлото му. Оп, ето така. И... на всеки няколко секунди се рестартира един кулдаун, който ни позволява да го яхнем и да се опитаме да го опитомим отново. Така. Оле-ле. Доста боли обаче. Добре. Качих се за мъничко, обаче отново ме изрита. Ето, че отново го направи. Приятелче, нали знаеш, че ще си мое. Независимо какво ще ми коства. О! Оле-ле. Добре. Вече се задържам по повече. Мисля, че съвсем скоро ще се укрути. О, не, този път ми изхвърли доста бързо. Оп! Не, не и този път. Ауч! А! Не, отново ме изхвърли. Ех, това беше близо. Така, и въпреки силният армор, който имам, той наистина ми сваля доста кръв. Така че в един обикновен survival мод без тези брони би било изключително трудно да го опитомите. Истински звяр. А! Не, отново ме изхвърли. Абе, ей! Спри се! Колко още? Ах ти! Гадина мръсна! Не се дава! Оп! Готово! Най-добри приятели завинаги. Както виждате, скоростта му е наистина добра, а ако задържите контрола, става още по-бърз. Освен това, може и да атакувате с него, като си има специален клавиш, с което става това, не може с левия или десния бутон. По подразбиране е зададен V бутона, така че тук има едно прасенце, което сега мога да го боцна. Не го оцелих. Моля, защо не иска да атакува прасенца? А ето. Трябва да бъде точно пред рокчето. Това е готино. Не е като... не е направено като предните модове да си гудреш където си искаш и то да го атакува. Този като гледа май ме атакува точно така. Оп, мале, вижте само колко е могъщ моя. Уби го с два удара. Както кончетата, така и този дракон се храни с сено. Както кончетата, така и този динозавър обича да си похапва сено,
тъй като обаче в момента е на full health и аз няма как да му го дам. Другото, което е важно да знаете за него, тъй като няма да сте постоянно до него, е хубаво да го оставяте на тревни площи, като той когато гладне просто си хапва от тревата и по този начин се хилва. Така че нека се опитам да ви го демонстрирам така. Ще се сбием с неговия другар. Мале колко е силен. Въй! Знаете ли, че може и моя да умре? Този май ме набоцка повече. Ох, убих го! Така, ето, видяхте, отхапа си от тревата и се хилна. Можем и ние да го нахраним, ако желаем. Ето така. Не изяде кой знае колко и вече е на макс хелт. Доста интересно, че силата му остана абсолютно еднаква с тези агресивните и неопитомени. Тъй като в повечето игри, когато опитомиш, или става по-силен, или става по-слаб. А сега започнаха да ме стрелят, което значи, че е време да се махам от тук. Следващият и един от най-интересните дракони, според мен, е Рус Сталкъра. Това малко шескрако приятелче е колкото добро, толкова и лошо. По принцип, то е неутрално и движи в групички, като понякога може да се прави на заспал. Както казах, движи се на групички и ако атакуваш едно от приятелчетата му, и другите ще се включат. Опала. Чакайте да ги убием сега. Ох! Навъдиха се още, гадове малки. Ако напълните чест с каквото и да било, тези гадинки ще дойдат и ще ви го ограбят. Опала, вижте, взеха ми желязната броня. Добре, че е само едно тук. Всъщност и друг може да е минал, не, все още не е. Ако пустим този приятел ето така, я да видим. Опа, веднага към честа. И какво ще извади? Ахаха, чест! Ей, гад малка! Добрата новина е, че може да си опитомите такава гад, ако използвате яйца. Какво са? Да не ми го захапа и да го открадна случайно? Приятел? А, мисля, че вече е мой, да! Хо-хо! И мога да си го сложа на главата. Я гледайте! Когато шифнете и го натиснете, той спира да се движи и по този начин го локвате. Така, отключен. Добрата новина тук е... Охо, къде тръгна да бягаш? Стой, върни се! Трябва да сложи някакъв надпис. Храненето на този приятел става изключително лесно. Единствено трябва да имате месо и да му го пъкнете в устата. Той, когато е гладен, ще си го изяде. Друго интересно нещо при него е, че той може да носи оръжие. Ето така. И ако да речем наоколо има зомби, което ме атакува, това малко създание ще го скърши за нула време. Тъй като зомбито атакува мен, а не него, и той го спами супер бързо с неговият меч. Така че колкото и малко, толкова и опасно. Точно за това казах, че е може би един от най-интересните дракони. А как това чудо се води за дракон, нямам никаква представа. Следващият дракон, който може да срещнете, е дракон Фрут Дрейка. За жалост, докато е голямо, то не може да бъде опитомено, така че трябва да има бебенце и след това вече може да си го опитомите. За да намерите бебе, трябва да имате късмет. Интересното при него е, че въпреки, че той е агресивен и пази своята територия, той не става за боец. Освен това е изключително бавен и единственото, за което може да използвате такъв дракон, ако си опитомите... Охо! Мисля, че тук стана нещо. Ще имаме ли бебе? Не. Може и да ми се е привидяло. Така както казвах, единственото нещо, с което са полезни тези дракони, е, че ядат тревата с атака и някъде 4 на 4 или 3 на 3 блокове махат трева. Тъй, че с негова помощ, изключително лесно може да премахнете която и да било тревна площ. Преди да преминем към последният и най-брутален дракон, искам да ви покажа различните роди, които може да откриете в пещерите. А именно с тях може да си правите блокчета или пък брони. Така че ако искате нещо по-интересно и различно от обикновен диамант, може да се разкопаете повече и да откриете някоя от тези роди.
Следващият и последен дракон, който ще ви покажа, е Алпината. Това мощно чудовище може да го откриете по най-високите върхове. Начинът, по който може да го опитомите, е като му докарате пчела, която е минала през някое цветенце. Ето така, взела е каквото трябва. Сега обаче аз ще я открадна с това въже и ще я откарам до моето приятелче, което като гледам вече си е тръгнало нищо. Ще призовем много, а не тук е. Давай пчелички, ела. Ела. Слагаме survival. Изяш я. Давай, твоя е. И след това този дракон вече е наш. Като разбира се, ако желаем, можем и да летим с него. Анимацията е наистина много готина. Атаката, с която той разполага, е нещо като изстрелване на струя въздух. Ето така, с крилете. Нека ви покажа. Чакай, излети. Атака, приятелче. Оп. Охей, къде изхвърча тази овца? Втора атака. Малко е трудно за оцелване, защото нямаш идея къде отива тази струя. Не се вижда. Оп. Не. Това прасенце... Оп! Ударих и прасенцето. Естествено, след като разбрахте, че се опитомява с пчели, може би вече разбрахте и с какво се храни. Точно така, с мед. Тъй като моето няма нужда от ядене, няма как да го нахраня. Е, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е бил интересен. Ако е така, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!